Здрасти хора, нали, това е последното клипче, което ще кача за днеска, 9 юли. Качих 4 клипчета днеска и това смятам да бъде последното. Значи, всъщност сега сега се сетих всъщност, че мога да почне една поредица на Lucky Block мода. В момента не съм го пуснал, но забелязвате, че това е от Lucky Block и ето Lucky Shovel. Значи само нямам Lucky Armor, ето до тук имам само Lucky Chestplate, всичко друго имам, даже по няколко пъти. Значи това е последното ключе, което нали, в него ще обясня само. Значи Facebook страничката и така се пише да ги мърся. Така. И може би ще ви излезне, нали, блокувал съм малко неща, преди 20-30 минути я направих и реших да снимам едно клипче, с което да покажа. Нали, казвам, дето виждате, запомните The Gamers. Така се казваме, така и се казваме, така и не в Facebook страничката. Нали, казах, че съм пуснал малко неща. Поредица на Lucky Block може би ще почна, която значи всъщност утре няма да има много че, извинявам се, имам малко работа, така че в сряда може би ще има ново клипче, ето няколко, може би 2-3 видео. И нали, значи това ми е скина, като виждате, имам отзад на метал, който развява се всичко точно. Ще правим туториали, забравих да кажа в първото клипче и дори виждане! Аре, чао!